само гледай дека е топката и върта. Разбираш? Какво да брат? И па я ти тук не там. Където сме монитор, сега е тук, където Чакай да видим дека е топката. тук само го върти, не за 2 минути долу. Разбираш? Одека да знам. Я. Добро. Чекай сме дека не завършавате. Там отма върти. А после на дека наврт. Чакай, ти кренете там, те сега. Добро. Кой? Чекай.